Продължава клипа. Това е парт 2. Его, лудия. С прическата. Апартамент има. Те са моите, бе. Джигулито тука. Джугули, ти си страшна. Кола. Ай, ще влизаме в парка. Ще влизаме ли? Няма Скукала. Какво да правим това? някой дарвали. Да арварежа, ти пак. За дарва. Спирката, ето. Чакай, бе, чакай. Виж малко. Държи ма! Виж малко, бе. Фотомонтаж, влизаме в парка, но... Влизаме ли? Да, никой няма. Кокошки! Ей! Стига си снимал кокошките, бе. Кокошки! Продавам! Ето така, газ, само газ. С БМ-то. М6. Тому мотора с ажена на атирай в мен. Не! Цигански догорюе, беле! Не те разубия. Не песа. Не бе, хай бе, Българиша. Ама душ малко тези неща. 2 лева, което? Български пари. Да. 2 евро. Това е парка, бе. Ето, чакай, слагам парите си в джоба. Чакай, стотинките да показваме тук. Ножката парка. Ей! Чешмата, виж, чешмата. Ето стотинки. Айшан, чешмата. А коя чешма? Ти пак, чешма. Дай слушалките, ла. Нашите кружки много големи са. Тамам, бе, тук няма да кажа. Мръсна парка. Ома, чакай. Паметника ли? Да. Мера да прави. Кой си ти? Педарунгел. Я, виж, някой е легнал. Да легне. Пичка. А не е пичка. Какво е, бе? Не, ла. Какво е? Пичи. Виж, бе. Ще я Ходим, видим. бе, да ходим, бе. Чакай. То сбърза нещо, бърза, виж как е в краката. Пичуско. Стара пичка. Продължа се. О, Станислава, какво правиш тука? Мамка му. Мина там, бе. Помислих я за пичка, пак тя е напоплашила. Баша. Топло. Не, сега чак горе ти. Да, бе. Ти си ненормален. Шансата няма тия носим, бе. Хранех те. Стар, абе, вашата шанса ще я фърля. 100 метра. Керова, снимки сееш. Не говори цигански, ме марда. Аре, да се връщаме нагоре, няма нищо. Чакай. Дай си ти ме памет. Меро прави на човека. Айда. Чака, какво чака? Ти разбери. Усещам как